Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте със социална мрежа, аз съм Милена Янинска. Летният сезон, освен повишаване на температурите, отчете и увеличение на фирмите фантоми и неизправните практики по отношение на бързите кредити. Последната тактика на измамниците е да се представят за легални бизнеси. Подробностите след минута. Стават измамите с бързи кредити. От Асоциацията за отговорно небанково кредитиране съветват как да отличим легитимните компании от фирмите фантоми. Две жени са убити от партньорите си за по-малко от седмица. Организации срещу насилието искат ефективни механизми за противодействие на престъпленията, извършени на основата на пола. Последният хит при недобросъвестните практики са хора, които се представят за служители на компаниите, отпускащи кредити, като обещават на потребителите бързо и лесно финансиране. По темата мой гост е Николай Цветанов, председател на Асоциацията за отговорно небанково кредитиране. Добър ден! Здравейте! Едва ли ни изненадва тази новина? Лятото свързваме с повече възможности за почивки, приключения. И ако доходите през годината ни не са го позволявали, естествено търсим бърз начин да осигурим нужните средства. Това ли е основната причина? Това е една от основните причини. Вероятно, другата такава е, че с развитието на обществото, с развитието на потребителската култура, българинът желая да си позволява и да си купува все повече неща. Съществуват различни промоционални кампании, които той иска да използва или да се възползва от тях сега и веднага. И използването на различни финансови продукти е единият от начините той да може да си го позволи тогава, когато желая, когато иска. В същото време, който може да се възползва от тази слабост и така слабо място, ние знаем изкушенията, не всеки може да удържа на тях. Има и хора, които се възползват 100% от тези моменти, епизоди и настроения. Стават все повече, обаче това значи, че са намерили ефективен начин, за да стигнат до джоба и портмонето на потребителите. Вероятно, като процент, като пропорция са същата бройка, но просто при по-голямото използване на такъв вид услуги изглеждат повече хората. Ние сме известни като нация, освен това с нашата креативност, с иновативността. В този смисъл обаче и регулаторите трябва да са също толкова активни, креативни. И креативни. Точно така. Добре, преди да стигнем до регулаторите, споделете ни последната тактика на измамниците. Как подвеждат потребителите сега? Не бих казал, че една. Има няколко различни модела. Един основен такъв е да се иска някаква авансова такса за разглеждане на заявление за отпускане на кредит. Като се обещава, разбира се, че няма да се правят проверки в централен кредитен регистър, няма да се правят проверки за доходи и потребителят, насърчен от това, че нещо ще бъде много лесно, е по-склонен да заплати авансово нещо. Такава практика за авансови такси за разглеждане по принцип няма. Тоест, това е първата червена лампичка, която трябва да светне. Това е една от червените лампички, които трябва да светне. Задължително. Ако някой не иска пари напред, за да ни отпусне пари, ние не трябва да се съгласяваме да ги изплащаме. По-често в социалните мрежи или по-често през бързо скалъпени сайтове се случва предлагането на тези услуги? Не трябва да слагаме по. Често се случва и по един начин, и по другия начин. Бихме могли да видим такива подвеждащи реклами, включително разлепени на спирки, на стълбове, тези хвърчащи хартийки, които казват звънни ни сега веднага и директно получаваш пари. Това са различни варианти. Резултата от тях вероятно ще бъде накрая. Добре, също. Освен предварителната такса, какво и тези мними обяви, какво друго може да ни подскаже, че има нещо нечисто? Подсказване бихме получили, ако кредиторът не ни предложи да ни даде стандартния европейски формуляр. Тази разбивка на заетата сума и това, което трябва да върнем. Нещо, което задължително по закона за потребителския кредит всяка легитимна финансова институция следва да предостави на своя потребител, за да му каже съответно какво в началото ще получи, какво в края трябва да върне.
процес, разбира се, е това да кандидатстваме за определена сума, за определен период от време, да ни се извърши оценка на риска, за да се прецени дали бихме могли да върнем тази сума, която желаем в този срок, за да не изпаднем в така наречената дългова спирала. Тоест, това е лоялното отношение на кредитната институция, на финансовата институция към потребителя. Да го подпомогне в това правилно решение от гледна точка на финансовата култура, което нерядко липсва. Една социология направи нашата асоциация преди време и се оказа, че около една четвърт близо от случаите се налага да бъде коригирана или желаната сума, или срокът, за който тази сума се отпуска, съответно да бъде намален, да бъде увеличен, за да може потребителя да си позволи продукта. А каква е одобрената практика, свързана с предоставяне на личните ни данни, лична карта? Личната карта се иска като стъпка в процеса за кредитиране. Има специален закон, който изисква от финансовите институции да се здобият с документа за самоличност. Дали той ще бъде като отделен документ или като снимка заедно с документа за самоличност. Това са двата варианта. Това е наложената практика. Но кредитните, финансовите институции трябва да го изискват като стъпка в процеса. Така че ако някой отново каже, не ми трябват имена, не ми трябва документ за самоличност, това е поредната лампа, която трябва да светне. Има ли изисквания и за езика, на който трябва да бъдат предоставени документите? Всичко ли трябва да бъде на български и на кирилица? Много ясен е закона в този смисъл. Всичко трябва да бъде предоставено на български език. Това е изискване на закона за потребителския кредит и на закона за защита на потребителите също. А има ли как да проверим легалността на фирмата или на лицето срещу нас? Кого да попитаме? Къде да потърсим в интернет? Няколко варианта съществуват. Ако някой се представя за служител или по някакъв начин за представител на финансова институция, по-голямата част от тези институции имат легитимни сайтове, имат телефон. Бихте могли да се свържете, за да проверите дали такъв човек съществува, дали това, което ви се предлага, проистича наистина и произхожда от тази компания. Вторият вариант е да се извършите директно справка в регистърът на БНБ за вписаните финансови институции. Една немалка част от компаниите предприеха една практика да качат на официалния си сайт удостоверението за вписване. Това е гаранция, защото БНБ извършва много задълбочена проверка преди регистрация, преди получаване на това разрешение за извършване на дейността. Всъщност по този начин ли измамниците, лицата, които се представят за служители на съответните фирми, използват и информацията, за да се легитимират по някакъв начин пред потребителите? Лесно е някой да каже, че е служител на компания. Да. Също толкова лесно и това да се провери. Пак казвам, потребителите биха могли просто да потърсят самата организация на нейния легитимен официален сайт, да проверят дали лице, което се представя за служител, наистина е такова. Но ако имат съмнение, е по-добре да го проверят. Това е категорично. Кои са хората, които попадат в тези клопки? Има ли профил на измамения? Вероятно поради сивата икономика в страната и факта, че някои хора продължават да бъдат съгласни да не получават официално доходите си, те трудно биха могли да покажат, че имат възможност да върнат съответната сума, която кандидатстват, когато кандидатстват за нея. Това са вероятно лицата, които попадат в фокуса, защото често им се обещава, че без проверка на дохода, а те реално имат такъв, просто получават го неофициално, без проверка на дохода ще им бъде отпусната определена сума. Втора фокус група вероятно са лицата, които са били неизправни длъжници в миналото, защото другото нещо, което се обещава от такива нелегитимни компании или пък лица, измамници, е без проверка в централен кредитен регистър. Т.е. при лоша кредитна история да се отпусне един кредит. Съществуването на този регистър има смисъл, за да предпази потребителя от влизането в така наречената дългова спирала. Т.е. ако ние вече имаме много задължения, да не се натоварим с още едно. Защото очевидно сме доказали, че не сме способни да отговаряме за старите си задължения. Ако все пак сме прескочили всички предупредителни сигнали и сме се оказали в капана на измамените, има ли как да потърсим правата си? Категорично.
Комисия за защита на потребителите е едната държавна институция, която би могла да ви съдейства тогава, когато имате съмнение, че сте жертва на някаква нерегламентирана практика. От една страна, ако пък има реално извършено престъпление, бихте могли включително да се обърнете към органите на реда, които са отговорни, разбира се, тогава, когато се извършва престъпление за защита на интереса на българските граждани. Наясно ли сте обаче в какъв процент от случаите тези лица са проследяеми, може да се стигне до нас и да им се потърси отговорност? Това се случва ефективно. Рано или късно тези лица биват намирани и съответно биват вземани мерки от страна на държавата срещу тях. Това показва нашата практика. Въпросът е, че трябва да имаме по-добре развито гражданско общество, потребителите трябва да търсят правата си и трябва да имат доверие в държавните институции, защото там работят хора, които се опитват да запазят нашия интерес. А има ли как контрола и регулацията, с която започнахме разговора си, да бъдат упражнявани на един по-ранен етап, за да се избегне въвличането на невинни граждани в такива големи мащаби, каквито са сега? Ами, тази социална функция се опитваме да поемем ние като асоциация. Тоест, в един по-ранен превативен етап, разполагайки с ресурси, разполагайки с познания за пазара, да обобщаваме тези лоши практики, да сигнализираме включително чрез вас на обществото, за да можем да обърнем внимание, да се вземат мерки авансово на време и те да се преустановяват в зародиш. За финал, отново, съветите ви към потребителите, хората, които те първа смятат да инвестират в нещо чрез бърз кредит. Обръщайте се към официалните сайтове на наложените участници на финансовия пазар. Не се доверявайте на социални мрежи, не се доверявайте на различни лица, които ви обещават, че без проверки, без оценка на риска, без нищо ще ви бъдат дадени едни пари или пък включително ними адвокати, които се представят за такива, как те после ще ви оправят абсолютно всички проблеми. Не се доверявайте на всички тези практики, които по някакъв начин будят съмнение. По-добре проверете, преди да се обърнете към тези хора. И старата житейска мъдрост, ако нещо изглежда прекалено хубаво, за да е истина, то най-вероятно е такова. Благодаря ви много за гостуването и ценните съвети. С вас, уважаеми зрители, ще се видим веднага след рекламите. Социална мрежа продължава с нещо, което се случва за първи път. В Бургас гостува ексклюзивна изложба на галерия Viva.com Оборище 5, която представя частна колекция от 70 автентични произведения на големите творци Пабло Пикасо, Салвадор Дали, Марк Шагал и Хуан Миро. Десетки жители на града и туристи се стекоха още в първите часове от отварянето на културен център Морско казино, за да видят оригиналите рисувани от ръцете на велики автори. Експозицията за графично изкуство модернистите на 20 век бе открита от Духов оркестър и десетки ценители на изкуството пред Морското казино в Бургас. И още в първите минути посрещна десетки. Литографи от серията, балетните танцори с ограничен тираж и ръчно подписани от Пабло Пикасо с молив. Гравюри на дърво от любимата серия на Салвадор Дали, Божествена комедия, вдъхновена от едноименото литературно произведение на италианския писател Данте Алигери и портфолио на Марк Шагал от светни литографи и по Библията, всяка от които илюстрирана сцена от старозаветен текст, са част от ексклюзивната изложба на Viva.com Оборище 5. Респектиран съм и най-важното, имаме честа. Бургас е домакин и жителите на Бургас и многото гости през лятото имат възможност. Цял месец ще ни гостува изложбата. За мен това са най-известните световни таланти. Дали, Шагал, Миро, Пикасо. И съм убеден, че ще изпитат изключително удоволствие и това е една много рядка възможност. Зад гърба ми в момента една от водещите картини в експозицията, която придоби голяма популярност след първоначалното показване във Варна. Това е картината на Пабло Пикасо, цветна литография «Майчинството», осигурено от ателие Морло. Някои от картините идват именно от престижното ателие Морло в Нью-Йорк, което е работило с най-прочутите художници през последния век. Всяка една картина носи своя автентичен почерк на своя автор.
Ние работим с едни от най-авторизираните източници, като семействата на артистите. Самата Диана Пикасо беше присъствала на нашето откриване на експозицията и част от нещата, които са в нейната колекция на семейството на Пикасо, могат да бъдат видени тази вечер и в изложбата тук в Бургас. А освен това, както казах, ателие Мурло, това е ателието, което е работило и създавало тези произведения с големите модернисти. Така че абсолютно всяка работа има сертификат за идентичност, сертификат за за правилен прованонс и има записки и присъства в каталог резонетата на артистите. За ценителите и колекционери тези картини са безценни. Така е. Истина е, че стойността на всичко това, което е тук, е в стотици хиляди. Не бих искала точно да го изразявам. Искам да обърна внимание, че тази експозиция е изцяло колекционерска сбирка на Галерията за модерно изкуство и Vivacom Art Hall. И ние сме тук в Бургас по покана на кмета на града, господин Николов, за да може и бургазли, и гостите на града да превърнат Бургас това лято в столица на изкуството. Изложбата представя общо 70 картини, всяка от тях притежаваща своя история. Любопитен факт в тази картина е, че Гоя създава неговите капризи през 18 век, в които той общо взето се присмива над суеверията в испанското общество. И Салвадор Дали инициира негова интерпретация на тези картини и създава свои оригинални картини по капризите на Гоя. Обръщам внимание на посетителите да обърнат внимание на двата подписа и на Салвадор Дали, и на Гоя в тези отпечатъци. Те са с изключително различна техника. Имат и офорт, ретуш, суха игла, така че е много сложен отпечатък. Рамките също са, както са били затваряни още на времето. Ценители на изкуството на големите модернисти от 20 век останаха пред шедьоврите дълго. И друг път си е гледал картини тук на Пикасо, но сега нещо съвсем различно. Много по-голям обем картините са и неописуемо. Има един гълъб, който е рисувал той и който имам, разбира се, не е оригинал, естествено, и който стои така на доста видно място в къщи. Мисля, че това е, което така много ме впечатли. На Салвадор Дали има богата колекция от графични работи, особено Библия Сакра, Свещената Библия, Божествена комедия, която в неговия музей в Барселона са изложени 100 гравюри върху дърво. Тук също могат зрителите да видят 7 броя произведения от тази серия. И естествено на Пабло Пикасо искам да обърна внимание към няколко от по-еротичните му издания. Това са много редки офорти от много лимитиран тираж, близо 60 до 80 броя, ръчно подписани от автора и, както казах, провенонса е семейството на Пабло Пикасо и те са по най-известният цикъл от картини на Пикасо, който е Voir Suite. Тази изложба ще пътува и в Европа, ще гостува и в азиатските страни. До тогава обаче оригиналите ще останат в Бургаското морско казино до края на август при засилени мерки за сигурност. За социална мрежа Елена Танева. От штрихите на изкуството към ударите на действителността, снощи се състоя протест срещу домашното насилие под наслов «Нито една повече». За изминалата година потърсилите закрила жени са над 3600, а броят им до края на юли тази година е над 2000. С дискусия за възможните промени и решения вижте интервюто на Деси Жаблянова. 9 убити жени от началото на годината и статистиката получаваме само от медиите. До кога няма да има официален регистър? За съжаление, трябва да ви поправя. Към момента ни е известно, че 10 жени са били убити от началото на годината. И както вие казахте, наистина събираме тези данни от медийни публикации, защото държавата и до този момент все още не събира статистика по темата, която да ни информира за мащабите на проблема. Тоест, убитите жени може да са и много повече, просто техните случаи да не са достигнали до медиите. Съответно, ние не можем да ги преброим. Защо няма такъв регистър и какво може да се направи, за да се променят нещата? По принцип е предвидено да има такъв регистър. Миналата година, вече преди година, бяха приети промени в Закона за защита от домашно насилие. Една от тези промени е именно създаването на такъв регистър, до който всички отговорни институции да подават
получават информация. За съжаление, година по-късно, след приемането на промените и вече половин година след като те са влязли в сила на 1 януари тази година, такъв регистър няма. Какво показват сравненията с прямо минали години? Има ли нарастване или напротив по-малко броя на смъртни случаи? Ами за сравнение мога да кажа, че за цялата минала година 21 жени бяха убити от мъже. Като това са най-често близки до тях съпрузи, партньори, синове и така нататък. А от гледна точка на нарастването на случаите, да, колегите, които работят на първа линия в борбата срещу насилието, наистина отчитат, че има ръст на подадените сигнали за домашно насилие и насилие основано на пола, но тук трябва да направим разликата, че това не е задължително да значи, че просто преди е имало по-малко насилие и сега се е увеличило. Напротив, насилие винаги е имало. По-скоро тази промяна и нарастването, колегите го отдават на това, че повече жени се осмеляват да потърсят подкрепа. Една от тези причини предполагаме, че и обществената реакция, на която станахме свидетели миналата година, след насилието срещу момичета от Стара Загора, когато припомням, че 10 000 души в София и десетки хиляди в десетки други градове в страната излязоха на протест и показаха съпричастност, показаха, че наистина обществото ни започва да разбира, че насилието не е частен личен проблем, а е проблем на цялото общество и всички ние сме отговорни за справянето с него. Видяхме, че Орлин Гигов може да бъде осъден за това, което извърши в началото на юни. Кажете ми, това ли е решението да има осъдени и да се взимат сериозни мерки? Ами това е едно от решенията, да. Защото, например, промените в закона, те бяха приети, но сега трябва да бъдат и въведени по правилния начин и съответно насилниците да не остават безнаказани, защото точно това се е случило с Орлин Гигов, въпреки всички сигнали срещу него, въпреки всички престъпления. Той никога не е бил, доколкото ми е известно, не е бил осъден ефективно. Ако това се беше случило и той беше в затвора за едно от десетките си престъпления, Силвия не щеше да е жива, нямаше да обсъждаме тази тема. Кога жените търсят помощ? Кога всъщност протягат ръка към вас? Всяка жена търси помощ тогава, когато се почувства готова. И съответно всяка жена излиза от дадена насилствена връзка тогава, когато се почувства готова. Няма един универсален момент, в който работещите на първа линия, например в кризисните и консултативните центрове, да могат да кажат сега си тръгни. Не, тя трябва да извърви пътя и да усети точния момент, кога вече е готова да си тръгне. Иначе, това, което можем да направим ние като общество, за да, надявам се, забързаме този процес, е наистина да се информираме за насилието, да показваме съпричастност. Ако имаме близки роднини или приятели, за които подозираме, че страдат от насилие, можем да ги слушаме, да ги поканим да ни разкажат и съответно да ги насочим къде могат да потърсят помощ. А те могат да потърсят помощ в различни неправителствени организации, които работят по темата. Имахте протест. Какво искате да заявите по този начин и какъв ще бъде резултат от него? Той е един от многото протести. Всяка година на 8 март има шествие в подкрепа на правата на жените и всяка година на 25 ноември има протест срещу насилието. Така че този протест, който се случи миналата седмица, е един от многото. Неговата цел е да напомним, че насилието е сериозен проблем, който изисква политическа воля, за да бъде разрешен. И да покажем солидарност с пострадалите, защото имаше много жени, които на протеста излязоха и разказаха своите истории. Като цяло намаляват ли случаите на домашно насилие или се увеличават? Така, тук има още една условност, която е свързана с това, че, както казах, България няма статистика и всъщност за данните, които показват, че всяка трета жена страда от насилие, ние се ориентираме по европейски статистики. Ако тези данни наистина са верни и за България, това значи, че горе-долу 1 милион жени страдат от този проблем всеки ден. Случаите на убийства са горе-долу един и същи брой всяка година. Както казах, разликата е в това, че напоследък повече жени подават сигнали, но в никакъв случай нямаме данни, на които да стъпим, за да заявим, че насилието намалява. Тоест, говоренето, всичко, което повдигате като теми,
малко ли много вече дава някакъв резултат? Трудно ми е да направя такова заключение. Ние сме една от организациите, които работи по темата. Ние дори не работим пряко с пострадали. По-скоро подкрепяме организации в цялата страна, които работят на различни теми, свързани с правата на жените. И една от тези теми е насилието. Така че наистина има редица други организации, чиято заслуга е това, че се говори повече за насилието и повече жени се осмеляват да говорят. Но наистина не мога толкова лесно да заключа, че има голяма положителна промяна. Какво може да се направи генерално съвсем скоро да го има този регистър, защото сигурно това не е така по другите държави? Ами не е така, да. Това, което трябва да се направи, наистина е политическата воля. Трябва институциите да си свършат работата, след като вече закона е приет преди една година, след като е влязъл в сила преди половин година. Това, което трябва да се случи, е отговорните институции да поемат отговорности в най-кратки срокове, да осъществят това, което вече е написано в закона. Защо е важен този регистър? С какво би помогнал на всички? Регистърът ще ни позволи да имаме по-добра представа за мащабите на проблема. Тоест не да гадаем, а да имаме конкретни цифри, на базата на които да могат да се изготвят съответните политики, след това те да се приложат, да се измери ефекта от тях и съответно да се променят. Тоест законодателството да отговаря по възможно най-добрия начин на ситуацията в България, защото в момента, както казах, ние нямаме реална представа каква е ситуацията. Знаем за случаите на убийства, които събираме неправителствения сектор от медиите и знаем, че на европейско ниво всяка трета жена страда от насилие. Но това не е нищо конкретно в крайна сметка. За съжаление, най-доброто, с което разполагаме. Да, със сигурност има нужда от по-сериозни данни, които да обхващат цялата страна и всички видове насилие, защото те са различни. Кога една жена е застрашена и какво е първото нещо, което трябва да направи, за да спаси себе си и да не стигат нещата до крайности? При непосредствена заплаха за здравето и живота, ние винаги съветваме жените да се обърнат директно към 112. Оттам нататък, нали, ако ситуацията не е толкова на живот и смърт, те могат да се обърнат към кризисните центрове или към други неправителствени организации, вече спрямо типа насилие, който им бива налагано, ако имат нужда от психологическа подкрепа или някакъв вид консултация. Но отново повтарям, при непосредствена заплаха за здравето и живота да потърсят телефон 112 и съответно да потърсят подкрепа в кризисните центрове. Разбрахте какво да направите, ако ви се наложи. Естествено, пожелаваме ви никога да не се случва. Утре ще се видим отново, когато ще говорим за дестинациите, които българските туристи избират това лято. А в рубриката «Предизвиквам те с Деси Жаблянова» ще видим как победителката в формата «Звездите в нас» Антония Маркова, освен че може да пее, твори чудеса в буркан. Веднага след новините в 15. Приятен ден!